Къста ето. Отново сме. Къде сме, малка? The Dungeon. The Dungeon. И днеска имаме пуш тренировка. Нямах търпение също за тази тренировка. Оказа се случва, че много ми падна теглото. Както казах, бях помахнали кардиото сутринта. И предния ден имах малко повече въглехидрати. Събудих се 220 паунда, което са точно 100 кг, което е 9 кг над лимита ми. И тази сутрин, вчера след като съм нямал кардио, след като направих тренировката за гръб, тази сутрин се събудих 216.4, което са горе-долу 98 кг. Има, няма 2 кг съм фърлил през нощта, което е от менеджиране на стреса. Дроп на пара стреса, съответно тялото ми реагира. Събудих се с фибри по гъза, по лявата боза съм. Дясната още малко има, ама лявата. Днеска за това кала ми даде 150 грама повече въглехидрат върху бейслайна, който държа, който е 350 грама. Тоест днеска съм на 500 грама въглехидрат и тренирам пуш тренировка. Това, което ще направим е гърди, рамена и бицепс, всъщност имам, нямам трицепс. Чувствам се много добре, кръста ми е окей горе-долу, в сравнение от вчера. От тягата е окей. И днеска мисля, че бъде много добра тренировка, така че първо движение, което започвам за гърдите е флайс. Аз харесвам, някой път харесвам да почвам с бутващи, меня си го, не държа постоянно към едно и също. Но това, което ще направя днес, ще почна с флайсово движение, да вкара малко кръв в гърдите, съответно после ще мина към тежки бутващи. Горна част, средна и така нататък. Та, имаме една много хубава машина тук. На Nitro, на Nautilus машината е. Много хубав флайс, просто стреч е уникален. Контракшен уникален. Жалко, че няма никъде. Наистина няма никъде в България тая машина, но виж за какво става въпрос. И лега е така, че мога да таргетирам идеално малко по-горната част. Аз стремя повече горна част да я развита, защото от нея идва иллюзията, че са ви по-големи гърдите. Съответно това различава, че не трябва да тренирате средна или долна. Аз ги тренирам, просто имам повече стрес, сложен върху горната част. Сега толкова сгорене. Знаеш как съм се удрял на тази машина? Ето и нещо, защото са клати така настрани. Направо ми разбило вежата. Така, тука ще направим straight set, два straight set, не, три straight set ще направя, що па не. Щом го чувствам, ще направя три, приси имам два, ще направя три. 8-12 контурирам и килограмите така, че да падам и втория рейндж. Тоест мога да правя с 30 на страна, 60 кг да правя флайс, ако правя с 60 кг за 8, ще гледам следващата серия, примерно да сложа 50 да направя 10 или 40 да направя 12, просто в този реп рейндж от 8 до 12, съответно ще гледам първо да фащам най-големи повторения, най-малко повторения и после да падам към да отивам към по-големи повторения, съответно с малко по-малки време. Да, това е, почваме. Много яка машина. Много макеш. Не правихме миналия път сабдула. Не сме. Да, сабдула правихме друго. Ама аз специално усещам, когато ми влезе малко кръв в гърдите, тогава се готови за работа за тежки преси и прочее. Някой път е двустранно, някой път. Тук имаме дъмбели до 70 кг, 75. Но при положение, че имам такива машини, съм 9,5 седмици при задание. Не искам да правя дъмбели в момента. Просто ако сега ще видите през какви машини ще миним за гърди, няма машина, която да ни удря перфектно гърдата. Няма. Подбрали са такъв асортимент има от уреди тук. Особено ставаме въпрос за гърди. Ето това е за горна част. Много хубава машина миналия път я правихме. Имаме и Hammer Strength. Ние ще правим днеска. Нямам търпение. Бройки с 30 кг на страна, 60 кг флайс. 12. Мисля да не правя повече, честно ти кажа. Мисля наистина да усетя движението както трябва. Тъй, че мога да направя може би с 40, ще мога с 40, ама не искам. Искам да усетя пъмпа. Има къде да се мятам на тежкото. Тук ще бъде средно. Трябваше това малко повече. Трябваше това 5 кг повече, нямаш как. Просто не се задържах. Но са 5, не са 10. Уф, това е тежа. Любима Hammer Strength машина за горна част. Любима. Ever. Хубаво да загреем преди да скочим на тежки тежести. Не знам, може би 4. 4 диска със сигурност ще ги имам, ще пробвам 5.
втора вработваща серия. Ще можем 5 диска, може и 6 да успя. Шим. Даже чува се дали да сложа 5 директно. Айде да внимаваме. Ай ще минем през 4 първо. Може още. Може още. Повече от това и да искам не може. Може да влезе още, но ще падне около. Това беше тежко, ама станаха 6. Когато мога, когато можете да правите, имате достатъчно вътък да правите половинки, правете половинки, защото пак натоварвате фибрите жестоко. Слънката толкова много диско на страна, няма как не се натоварват. Доволен съм от този свет. Сега ще направим баков. Минаваме към упражнение номер 3. Тая е хубава машина. Що тая машина си избрах? Има машини бол. Тая машина избрах, защото движението, което целя да направя, в момента направих high incline, в момента търся low incline, което да ни е... Не ни удря чак. Пак да удря горната гърда, но малко по... Малко по към средно горно, ако мога да обясня така. Да ни е изцяло горна. По принцип към арсенала си, към упражнения, след горна правя low incline и след това минавам към още едно флайс движение. И точно това ще направя сега. Тук ще направя две работни серии, след което ще мина на флайс, който ще е малко по-долна част повече да. В момента малко съм различно, малко различно с тренировките процедирам, понеже едно и също умръзва да се прави. Умръзва и за да продължава да имате интерес към тренировките си, с цел да ви е приятно да тренирате, а не да го правите на сила едва ли не, трябва да разнообразите. Пак натоварвате мускула, пак влиза кръв, пак накъсвате влакна. Не е това, което ви е по програма, но пак ново задоволява и ви кара да премините през тренировката. Защото ти вчера си говорих с Валката, просто вече след като си занимаваш това спорт около години, правиш ни същи движения с поредица на 10-ти години. Не е толкова ексайтинг. Не съм ексайтед да фана дъмбеле. Днес не съм развълнуван в момента от тя да фана дъмбелите 70 и да направя повторение. Защото знам, че съм просто 70. И да се направи тренировката по-интересна и да се задържа внимание в нея, просто ми имам упражнението. А тук имаме доста машини, така че са хубави машини. Хубави. Сега ако нямате машини, тогава е друго. Затова съм тук, това съм на тоу лагер в Дубай, за да мога да тренирам както трябва и да се подготвя за състезанието ми. И да изляза в най-добра форма, нали? Тече. Дами и господа, оказва се, че и това упражнение имам силичка. Скачаме на 3 плейта, бяха много лесни. Така че правим пак 5 плейта на страна. До 100, 6 до 9 повторения. Дори да направя 5, че съм доволен. И следващата ще е пак баков. Но вече гърдите са ми просто гръмнали. Тая тенска ще я махна след малко. Да мина на флайсе ще я махна там да покажа. Да покажа смак мускул. То няма, ама. Окей. Не. Не! Пет плейта ме предадоха. Това е интересната работа. Мислех си, Валката, ако види Валката как снима и какво прави. Разтоварва и прави всичко наведнъж направо. Три бяха много лесни. Викам 4 ще ги прескоча този път. Връщам се на 4. И няма почивам директно. Окей. Трябваше почина. Ма нищо. Направих 6 половинести. За баков ще реша направя 3. За малко повече бройки ще направим 12, 15, 20. Да, определено много добро движение. И те също са го инклайнали, защото долу са сложили тези. Виждаш, това е... Винаги може, бодибилдърите сме така. Може да имаш перфектна машина, но ти ще намериш по някакъв начин да я твикнеш, да я направиш. Една идея по-добре да влиза. Да усещаш, да удряш малко друга част. Така че машината може да е перфектна без този наклон, но here we go. Винаги казвам за интензивна тренировка, това, което се стараете да правите, да започнете следващата серия преди да се усетите, че сте пълно в покой. Хард рейта, средишен ритъм пада до 100, 110 пулса, 100-110, ако падне под 100, вече сте в покой. Не оставяйте до такова положение, аз специално почвам като падна към 120, 110, тогава знам, че съм горе-долу зареден и готов.
но под 100 вече на 90. Според мен сте починали твърде много и не сте направили достатъчно добра серия. Търси малко повече бройки сега. От 12-ка. Мале, жесток помп. Я. Я. Спасибо. Така. Следващото упражнение, което правим, е флайс. Но, има едно но. Правим малко по-различен флайс. Тук ще избутваме малко. Ще бъде малко по-избутващ флайс, отколкото какъвто направихме на първото. Мога да ги прибира една идея малко повече, ама ще пробвам така. Колко съм щастлив, че имам тази машина тук. Но много неща мога правиш с нея. Сега ще имам как е. Правим 3 работни серии. Хайде, пренчи. Вече направих тежките базови. В момента е време малко да изпомпам. То ще направя 12-15 бройки тук. С трети сетове. С трети сетове, който не знае, че окам на навсякъде, ама това са праволинейни сетове. Няма бак-офи, няма нищо. Просто едни поисъщи повторения. Държим се около 12-15 бройки. И така. Нагласих машината, вкарах малко навътре, понеже да стане още по-пуш движението. Те идва тук, защото тук идваше малко по-така. А така малко ми удря повече и предно рамо, което не искам. Действаме. Е, това вече на тежа. 13-ка. Сега сме 50 минути с тренировката. За 50 минути свърших гърдите. Минаваме към средно ромо и бицепс. Mid-set nap. Yes! You gonna train? Yeah? Full body. Държи да тя малко по-тежко, да направя малко по-малко повторение тук. И просто исках да получа максимално стречете и стана. Доволен съм. Това е. Тим да средно. Ако ще правя средно сега. Welcome back. Призвук го имам с къв. Вече всеки използва къвове. Аз ги въведох, мога да кажа, в България. Мога да кажа, че въведох къвовете в България, понеже мен кава ми ги интродюсна и съответно почнах да ги правя само аз и всички почнаха да правят къвове, което естественото е идеята, понеже при къв е много хубаво, закачата тук, нямаш напрежение в предмишница, не държиш и цяло избуташ от рамо. В случая ще използвам тази машина, която е много хубава на джимлеко. Нормално, което се прави, се хваща нали тук, се разтваря по този начин. Но пак тук едва работа с къва. Мезда я хвана, ще сложа китката отгоре, да махне това напрежение от предмишница и цяло да пада върху средното рамо. Тук търсим 4 стрейцета, чесваме пъмпа, защото имам отделен ден за рамена, където ходя тежко, но тук пак ходя тежко просто с стрейцетове. 8-12 повторения с ръката отдолу.
Окей. Заграваме още. Заграем бицепса, докато почивам средно рол. Това ще е първото упражнение за бицепса. Говорил съм и друг път. Аз нямам големи ръце генетично. Генетично ми заставаха. Последните две години много дръпнаха. Две неща, които ми помогнаха с ръцете, за да дръпнат. Почнах да ги правя едностранно. Демек, първо дясна, после лява, лява и така. Второто нещо, причеркал кърлове. Скотови сгъвания, всяка вид. Дали ще е уред като този, дали ще е дъмбел, дали ще е кабел. Скотово сгъване е краля на бицепсовото развитие, ако мога по този начин се изкажа. Поне при мен по този начин подейства. Никое друго упражнение не ми подейства толкова добре, колко скотово сгъване. И се придържам към него. Каква е цялата философия с едностранното правене? Нека вляза малко научно. Щом една дадена мускулна група ви застава, тя ви застава, защото нямате достатъчно свързване ментално с нея, mind muscle connection. Вие правите упражнението, сгъвате, но не усещате да работи мускула. Много клиенти мои имат проблем с гърба по този начин и аз лично имах проблем с гърба по този начин. И пак почнах да го тренирам едностранно, за да мога да усещам повече мускула. Защото акъла ни влиза само в... се фокусира само върху едната страна на мускула, не върху двете. Тоест, когато правя скотово сгъване тук, не мисля и за двата бицепса, а мисля само за едния. Мисля изцяло само за това сгъване тук. И си вкарвам акъла само тук. Също е при дърпането. Приемам гръба. Единствено си мисля само за десния латисимус. Левия го изключвам от мозъка ми. Докато правя двойно гребане, както и аз го имам този проблем, че не мога достатъчно да направя mind muscle connect. Примерно с краката нямам такъв проблем. Нямам такъв проблем с гърдите. Но с бицепсите, гръба, аз лично имам. И затова почвам да ги тренирам едностранно. Така че ако имате проблеми с mind muscle connection на дадена мускулна група, това съвет да го изолират. Тренирайте, мускулната група е изолирана. Ръцете ми са дърв. Много обичам стреча тук. Тук да не ви трябват много килограми. Специално аз при моите ръце разбрах, че това е много малка мускулна група, на която ни трябва толкова много товар като тежест. И по-малко, максимална концентрация. Преди малко правих с 50 кг за 8, усетих го, добре беше, но в момента с 30 се изцедих малко повече и го усетих още по-добре заради самия стреч, който имам в долна точка. Така че без его лифтинг при трениране на бицепс. И специално той е много малък мускул, който не му трябва много, но и много лесно мога да се контузите. Минаваме към второ и последно упражнение за бицепс. Отново малко повече повторения. Тук, както казах, тук не целя малки повторения. За бицепс 12+. 8, 12, 15, под 8 не падам. Но това ми е второто любимо упражнение за бицепс, което мога правя. И то е защото стреча, който имате от тая точка тук
и колко разтягате всичките глави на бицепса, е брутално. В случая контракцията е много жестока, аз това целя. Така че, ако не сте правили това упражнение, ви съветвам да го направите, може да го правите навсякъде. Ди хендъла, ди дръжката. Сега ще ви покажа точно какво е изпълнението. Такова топче с юнга съм няма. Цък, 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 цък. Има топче, няма топче. Има топче. Има топче, няма топче. Гледате ли, издължите възможно най-много ръката в тази позиция. Тук таргетираме long head, short head. Валко всеки път, като почвам да снимам само. С автомат. Тъй, това беше за днеска, хора. Направихме много съксесфул пуш тренировка. Бих казал, че е 10 от 10 днеска. И на помпането, и силата ми беше супер, всичко беше супер. Тренирахме през това, което аз правя в моите пуш тренировки. Естествено, малко разбъркано, малко нови неща да съм се добавил, други упражнения. Но това е идеята, както обясних по-рано, за да ми придържа интереса към тренировката. Но реално това ми се състои тренировката. Надявам се да ви е харесало видеото, да ви е помогнало по някакъв начин. Утре отиваме на сафари. Утре отиваме в пясъчните дюни. Така че ще имам много интересни неща от това. Съвсем скоро е релиза на тениските. Така че... да. Това беше за днеска. Много благодаря за гледането. Ще се видим в следващото видео.